Поздрав от Левчо Микса и Анета за нашите деца. Марио, Васи, Сашко, малки Иван, Бартера и Митко. С нас е истината. С нас е силата! Gypsy Beats Production. И Анета, за неговото семейство от Германия. Поздрав правя за моето прекрасно семейство, за децата ми Марио, Васи, Сашко, малкия Иван, Бартера и Митко. Те са на баща си душата, в на Левчо Микса душата горят. Те са ми живота, моето богатство. За Марио, Васи и Сашко гордост и сила. Малкият брат Иван, Бартера с мен и Митко до него всеки ден. За всички тях аз пея сега, най-силната фамилия, това е това. Не дейте да завиждате душмани, имам голяма фамилия. Името тежи на Левчо и Анета, пак им върви душманлар чатласен. Душманлар патласен, bizi çekemeyenler bizden uzak dursun. И най-красивите деца. Карам си го в шестицата и хич не ми пука. С газ до дупка по магистралата, всички ме гледат с почуда. Левчо Микса зад волана, кралят на пътя с мощна машина. Никой не може да ме спре в Германия с моята кола. Името тежи на Левчо и Анета, пак им върви душманлар чатласен. Душманлар патласен, bizi çekemeyenler bizden uzak dursun. Анета, чуйте какво казва: моят мъж не може да съборите. Ние сме рамо до рамо, всички ни знаят. В Германия Левчо Микса наказателя. Обаре дому како, обаре вилеско. Децата ми са до мен като стомана всеки ден. Марио, Васи, Сашко, Иван и Митко, с тях сме всичко. Рамо до рамо, един до друг, никой не може да ни спре тук.
Сон, чуйте, Левчо Микса патрона, Тариката, шампиона, наказателя, Леле, големия в Германия. Всички вие искам да знаете, моето семейство Не може да ни съборите. С нас е Амаро Девел, никой не може да ни стигне в играта. Левчо Микса и Анета, закон. за семейството.